Здравейте хора! Днес сте с Влади Геймс от втория ми клип Проверил. Помните, че се бях кръстил пъти. Кръстил. Ами шо? Здравейте. О, задобрял съм се. Малко, не знам защо. Трябва да живе. Но този исках да го взема. Пак и яка храна. Не трябва много пият. Не трябва ме изядат. А съм хищник. Это моя ръст. Мяу. О, ето. О, яка храна. О, брат. Те ли искат? О, ще ли? Не, ще опитам сам топ 5 и третият епизод. Ще опитам да стана топ 3 и четвъртия епизод ще се опитам да стана на първо място. Много трудно. Те на първо място са някакви 20 000. Аз тук се мъча 5 000 да направя. Вижте как дълъг стана. Дълги станахме. То малки, но не заслужава. То вече заслужава. Следващото тук е грозен. О, то вече не сме. И тук са дълъг. Не мога да се навестим, защото не получи 20. Целта в началото ми е да убия някакъв голям, за да стана голям. Типична логика. Не, ще влезе в интернет. Тук е по-трудно. Умрях. О, видяхте ли? Как го убих? О, и побираш храната, бе. Кради храната ли? Вижте колко сме добри с Мишо. Правим по 2-3 хиляди. Мишо, дейте. Ще направим 15 игри. Сега сме до 8-та. Тая е 9-та. То малки заслужаваше, ама. Той не си не заслужава. О, брат, са няма къде да се измъкнеш. Ако не се блъсна. Тебе. Вижте колко добре станахме. Направихме 6000.
Още малко. Броя ги за 6 лай. Не са се видели? Броя за 6 лай. То направо не идея. О, яка манджа. То е много голяма. Иска да го изненадам отпред, тъкмо си ходи напред. Ама, какво стана, стана. И аз събрах бройката. Броиме ги 10 айде. Това е 11-та. Я. Това заслужи долу. Като на 12 минути. И тук го убиха, се блъснах много всъщност. 13 игра. Напишете долу в коментарите на какво снимам. Имам голям избор, но просто искам ви да изберете. Стига бе! Аре бе, някой няма ли да се блъсне в мен? Ето иска, ето иска. Ти искаш, брат, ти искаш. Последна игра. Май няма да успея за 15 и я влезна на топ. Последна игра за този клип. Чакайте от мен всеки ден по 1-2 клипа, може 3. Стига да имам време. Не, че не съм завършил, завърших. Са цяло лято мога да си качвам колко си искам клипове. По 2-3 ще качвам. Аз не мога да държа един ден без да снимам само по един клип. Мога да си искам. Представете си сега да влезна в топ 3. И следващия клип ще е топ 1. Ето топ 1 само един. Остава са двама. Ето, искам много да го убия. Така ме дразни. Ще така го обикаляме. Като някакви шашави. Ето вижте, пак се блъснах някакъв и го убих. Тая игра ще продължи по-дълго. Или не? Аре, още ще направя. Искам да вляза. Това заслужава да го убия. А така. Това ще бъде кратко за клипа. И чао!